Животът е движение напред. Всеки ден е ново предизвикателство, ново начало и още една възможност да станем по-добри. Всичко, което правим, се основава на доверие. Доверие в колеги, доверие в партньори и най-вече доверие в вас, нашите клиенти. Вашите пратки не са просто номер, палет или баркод. Вие ни поверявате вашия бизнес, а в замяна ние ви предлагаме персонално и професионално отношение, прозрачност и сигурност. Нашата цел е не просто да отговорим на нуждите ви, а да надхвърлим очакванията ви. Ден след ден, по-бързо и по-ефективно. Вие не сте поредния клиент. За нас вие сте клиентът. Ние сме тук, за да вървим заедно напред. Ние сме Delamot България.